Okay, hi everybody. This is Mew. She's the manager of this gym, and she let me train here for free for 2 days. It's second time. Yes, second time. Thank you. Тук прилича на нормална починка. Да видим какво ще се получи нататък. So how is it called? Jianbingguozi. Okay, Jianbingguozi. Закуска, която беше палачинката с сока, струва около $1. Някаква много странна напитка от мляко от соеви зърна. Много интересно на вкус. Това място е лобито на фирмата, където сме командировани да работим и всъщност и прилича на място за бос битка в Mass Effect. Окей, това е бюфета в компанията и може да си имаме избор между, примерно, свинска кожа, пилешки крака. И като казвам крака, нямам предвид бутчета, имам предвид именно крака с ногти и всичко останало. 2 вида, между другото, не просто един вид, а 2 вида пилешки крака. И в общи линии какво ли още не е подобно, като например, какво още? Риба. Окей, това е малката риба, която отворих. Абсолютно мирише идентично на котешка храна. Това е много по-вкусно. Малко пъти, когато съм опитвал котешка храна, няма нищо общо с това. Нещо, което може да ви се стори интересно на тази сграда в целия блясък, всъщност като влез в туалетната и там има клекало. В смисъл, не е туалетна чиния, а е една от тези неща, да стъпваш върху тях и трябва да оцелиш дупката. Твърде много информация ли беше това? Колко съм чел, това е типично за Китай. Забележете, че в изблик на добър вкус не го снимам на видео. Но напомнете ми да ви покажа туалетните в офиса ни в Луджал. Толкова яко преди малко с цял дом намерихме в супермаркета кисело мляко, което се казва Бао Джалия, което означава България. Също в Япония съм виждал и съм ял същото, така че ето сега е момента да го почерпа с истинско българско кисело мляко, произведено в Япония. Вземи в този хубав ден това кисело мляко от мен. Много често пенсионерите китайци се събират на такива групички вечер, обикновено след работа или гордо по това време, някъде към 8 часа мисля, че и пускат си музика и танцуват заедно. И е някакво много готино, защото не знам, в смисъл, много хубаво това, че е някакво организирано такова занимание и хората се кефят на това. И има най-различни възрасти от средна възраст до така наистина възрастни хора. It's good to see you, Pikachu. You're awesome. Yeah. So, big face. What's the other thing? This is skin? Okay. Pig ear. Big ear. Okay, this is zombie duck with neck. This is chicken feet. Oh, chicken feet. Yeah. And duck feet. How do you know which one is the duck feet and which one is the chicken? Yes. Have a connect. Oh, yeah. It connects. Maybe it's better to eat the one that has connect because you pay the same price for. So wow, it's pretty awesome. It's like a small bar. Много странно. Има някаква много малка кабинка, която очевидно е за нещо като караоке. Окей. И пак използва баркода, за да мога да сканира и да види колко струва цялото нещо. Винаги всичко тук в Китай се плаща през телефона, през баркодове. Всичко навсякъде. How much is it? 20-15 minutes. Okay, let's do it. You will sing, right?
Okay. I can try. 我到了这个时候还是一样，夜里的寂寞容易叫人悲伤，我不敢想得太多，因为我一个人。It's a song in Chinese. Someone change it please, or play song. Subtitles in English, I can't understand anything. Today I don't feel like I'm doing anything. Това беше доста яко всъщност. Абсолютно без занимание. Беше ужасно. That was awesome. That was completely awesome. So much fun. It's my first time to try. It's your first time too? Yes. Okay, me too. Вървя си аз по листата и търся нещо за закуска и някакъв човек от някакъв ресторант приветливо ми маха. Аз викам, че да отида за какво става въпрос. Hi. Okay. Hello everybody. Nice to meet you. Yeah. Nice to meet you too. Okay. So I have to take this. Rice, yes. Me found. Thank you. Sheshe. Yeah, okay. Okay, a little bit. Oh, okay. Thank you. I can't with the left hand. This is difficult. I just need to use the right hand like this. Okay. How sure. Very delicious. Wonderful. Супер приветливо целият ресторант се събра да ми предлага храна и така нататък. И в крайна сметка тази цялата чиния струва 21 юана, което е около 5,50 лева примерно. И на всичко горе ме почерпиха и супа хората. Даже и преди малко се снимаха с мене и беше много мило. Котино. Супер яко. Жена всъщност ме свърза с някакви нейни роднини, явно по мобилна връзка. Хай! Нихао! It's video. 不对，你是哪一个？ No, yeah. 那哪一个？ Току-що си влизам в стаята и все още съм малко такъв. Това беше доста странно. Даже не знам откъде да започна да разказвам тази история. Okay. If you're gonna do it, I'm okay with this. Otherwise, I'm not so sure. You have feeling? No. You have feeling? No, it's fine. Yeah? Yeah. You have feeling? Maybe a little bit. I mean, I can sense it. Yeah, I can feel it. Всъщност, аз се оказах тук по малко странен начин. И нещата, които се случват в момента, са още по-странни. С тази жена, която е монах, се запознахме в този ресторант, където бях преди малко. Заговорим на английски и каза ми, тебе май твърде много ти харесва Китай. Аз казах абсолютно да. Така се заговорихме и ми стана много интересно. И не само това. Комуникацията ми с нея по някакъв начин ми приковава вниманието. В смисъл, заковаваме в сегато. Между нас веднага усетих, имаше някаква връзка така много странна, много естествена и само се познахме от преди, колкото и банално да звучи. Има някаква връзка между хората, която се получава понякога веднага. И тя е през очите и няма значение каква националност, глупост, нищо това няма значение. Просто усещаш, че ти сте свързан с този човек. И разделихме се, казахме си чао, нали, разменили сме си някакви контакти. 2 минути след това аз още съм такъв, нали, какво случва? И тя влиза в лобито, където са асансьорите. Просто е влязла в същата сграда, където е моят хотел от друго място, защото има курс по акупунктура там. И аз отидах с нея на курса по акупунктура. И да прекарам повече време с нея. Имам такава философия винаги да следвам това, което се случва в момента. Това наистина е много интересно и е приключение. Okay, so we have to leave this there. Аз чувствах болка с тази игла всъщност. И тя казва, че това отговаря за кръста. Аз действително имам болки в кръста. И всъщност идеята е, че по такъв начин тази болка в кръста се лекува чрез стимулиране на точката, която отговаря за кръста. По принцип дори ме е страх от игли. И това да гледам как влизат в кожата не ми е особено приятно.
有的题。我这样跟你 Тя има 10 години опит с акупунктура и е учила при някои доста, 这个多多， които се занимават с това. С половин час ги махаме. Половин час престояха в кожата ми. 他这样就等于是 Сега вече може да си мърдам ръцете. 奶要是扎好了，就是 Да, разбрахме да се видим до вечера пак. Ако правилно разбирам, една нейна колежка ни покани на откриването на нещо като масажно студио, където трябва да пуснем рибки сутринта във вторник, за да може да се открие официално. Нещо такова, не съм сигурен. Интересно как, когато човек пътува, тези неща, които са вълшебни по някакъв начин, стават очевидни. Това, че света не е някакъв случайен такъв произволно генериран, ами има някакво нещо. Мисля, че успях да се загубя за малко, но се намерих, както обикновено се случва. И да, вече отивам към офиса пак, защото това, че е късно, не значи, че не мога да се поработи още малко, понеже има дедлайн. Много интересни няколко дни и очаквам, че ще продължат да бъдат интересни тук в Ченду. И защо това всичко, което се случи днес, беше вълшебно интересно. Хубаво, прекрасно, просто целият ден мина прекрасно. По-друго да ви кажа, ами не знам какво да ви кажа. Трябва да приключим този епизод, защото просто стана супер дълъг и да. Окей, ще се видим скоро. 让我掉下眼泪的不止昨夜的酒，在那座阴雨的小城里，我从未忘记你。长途 I like it. 带不走的只有你。Ай, що? Малко пъти, когато съм опитвал котешка храна, няма нищо общо с това. Много по-вкусно е това.